Дами, мъжете също заслужават подаръци. Ако господа вие гледате това видео, отбележете в коментарите вашата половинка или близка приятелка, братовчетка, няма значение. Отбележете някоя жена, която най-после да ви направи подарък, защото и вие го заслужавате. И оставете шегата на страна. Последно време се радвам, защото много жени започнаха да се свързват с мен и да правят по-интересни подаръци за своите близки мъже. И като цяло зачести бройката на жени, които поръчват подаръци за мъже, което е просто прекрасно. Най-често в подаръчните кутии за мъже слагам нещо с алкохол, може би с пури, сладко или ядки. Ето защо в днешното видео ви показвам нещо по-различно, например за мъж, който обича да тренира и да носи бижута. И с видеото целя да ви покажа, че могат да се правят разнообразни подаръци, изцяло персонализирани, така че да се харесат максимално на вашите близки мъже. Господа, както казах по-рано, не се притеснявайте да отбележите ваша близка жена в коментарите, като и кажете какви са вашите любими неща, които бихте искали да ви бъдат подарени. А дами, вие можете да поръчате от онлайн магазинът ми, който оставям ето тук, или като ми пишете на лично съобщение в Instagram или Facebook.